Здравейте! Да се представя, казвам се Пеню. Ще започна оттам с леко да се представя. Боравя с оръжие, работя с оръжие от 1998 година, миналия век. Професионално пред това. И стигнахме до там, че през 2016 година основах една компания, консултантска в сферата на сигурността, като основната ни цел беше да подпомагаме клиенти при обучение за боравене с огнестрелно оръжие, всякакъв вид. Като включително в този период от 2016 година имам една част от професията ми беше 7 години да работя за един от големите европейски производители на оръжие, което ми даде уникална възможност да направя доста сериозен настрел и да придобия огромни понятия, знания и умения, свързани с оръжията. Основно дългоцевно нарезно. Отделно от това съм ловец, член съм на Българската федерация по динамична стрелба, член съм на клуб от Българската Т-клас федерация. Поради различни причини в последните 2 години не съм практикувал спорт, предимно здравословни. И в течение на обстоятелствата се наложи да се оттегля от фирмата, която основах. За това време, за този период от време, никога не съм публикувал видеа, като това, което сега ще направя. Поради различни съображения най-вече. Кой ме накара да направя това видео? Това, което ме подтикна към това, е публикацията в Facebook страницата на Crossfire Tactics, при която разгледаха тунингован на SVR-95. Оръжие на базата на платформата на Калашник. Нещата, които видях там и чух, са в разрез с моите виждания, представи, знания, умения. И това ме принуди да направя това видео. В това видео ще демонстрирам, че въпреки, че е морално устаряло като платформа според автора на публикацията, добре подготвен индивид може да постигне доста добри резултати с това оръжие, което се вписва със съвременните концепции за водене на бойни действия. Сравнява го многократно с R15, M4, M16 платформата и казва, че другата платформа е по-добра. Не съм съгласен. Имам и платформа Калашник, и платформа R15 като лични оръжия. И знам какво могат и двете платформи. За това ще започна с едно видео, което ще демонстрирам, че с оръжие на база на платформата на Калашник на сравнително добра дистанция, в случай 80 метра, защото около мен няма по-голямо стрелбище към момента, резултати, които се постига с механични мерни прибори, открити мерни прибори, се разминават доста с това, което публикуваха колегите от Crossfire, като там стреляха с бързомер и с LPVO. С течение на времето ще еволюираме, защото това не е просто да станеш да приклада да натискаш спуск. Навързани са много системи, много елементи, които трябва да бъдат присметнати предварително определени отзад прикладното устройство, което сме ние хората. Защото все пак това е само един инструмент. Ние дърпаме спусък. Ние преценим какво и как трябва да се направи. Съответно, ако не можем да се справим с това, което трябва да се постигне, с това, което им под ръка тази платформа, ще търсим други варианти. Но не можем да кажем, че с тези умения и качества, които показаха колегите в техния клип, могат да гарантират и да определят платформата като морално устаряла и като букук. Защото все пак шимпанзията има клипчета много за това. Показват как те боравят с Калашника, пък ние хората, видиш ли, не можем.
Видеята ще ги публикувам в канала на фирмата. Нищо, че вече не съм част от нея. И по този начин ще бъдат достъпни до всички. Ще има много въпроси, така че не се притеснявайте да коментирате и така нататък, който прецените. Все пак това е онлайн пространство, свободно е за достъп на всеки. Дори и критиката приеме като градивна, така че за нас това не е проблем. Ще има много видеа. Калашника, арката и други. Така че, ако искате следете, ако искате не, свободно, няма ангажименти към това нещо. Но може да придобите огромна информация. Защото все пак нашето поколение, говоря за тези, които сме били в казармата, има някаква изградена ценностна система. Виждали сме и доброто и лошото. Всеки може да си прецени с коя платформа да се играе да работи. Дали с калашник, дали с арка. Но поколенията, които не са ходили в казарма, приемат като даденост това, което им казва някой от екрана на телефона, на таблета, на лаптопа. И първосигнално приемат, че това е правилното, а другото е грешното. И ми се опитам да ви покажа, че е обратното. Може и аз да бъркам, може и да не бъркам. И има само един начин да разберете, като следите. Това е за сега.